Казвам се Атанас Темнилов, на 23 години съм и съм завършил специалността грим и перуки в Националната гимназия за сценични екранни изкуства в град Пловдив, след което завърших специалност сценография в надпис Кръстю Сарафов, а сега работя като гримьор и перукер. Професията ми се смята за нетипично мъжка в България, но на мен ми доставя удоволствие и се радвам, че създавам красота и правя хората щастливи. Колегиалността и партньорството са от много важно значение в работата ми. Колегите са хората, които ме подкрепят, които създават критерии и които изискват все повече и повече от мен. Смятам, че младите хора трябва да се стремят към все по-високи и по-високи цели, да не се ограничават, да развихят въображението си, да правят каквото искат, да не се интересуват от чуждото мнение и най-вече да се радват на това, което правят.